Здравейте! Тема в днешното наше ревю е изпарителя Кайфун и как се правят с него различни нагревателни елементи. Значи може да направим 4 вида нагреватели. Най-напред микрокойл с памук, силикатен фитил с нихром или кантал отгоре. Може да направим меш и може да направим вата с силикатен фитил. Всички тези начини сега ще ви ги покажа. Да започнем с микрокойла с памук. Отвиваме основата на тайфуна, монтираме я на поставката и започваме. Махаме капачката на изпарителната камера и сваряме надолу стената на изпарителната камера. Сваряме я. Защо? Защото така ще имаме достъп до винчетата и съответно ще можем лесно да направим нагревателя. След като свършим, съответно вдигаме нагоре. Има в двете положения стопер. Ето, той се прави с ето този кант тук, ако забелязвате. Когато вдигаме до тогава, докато изтрака. При това положение то е готово и спираме. Така, сваряме надолу и почваме да монтираме нагревателя. Може да го направим микрокойла върху 2 мм сведро, докато навием, или върху тази приставка. Сега, хубаво е да кажа, че тук може да използваме не 2 мм основа, за да навием микрокойла, а 3 мм. Според много форумисти 3 мм микрокойл дава доста повече пара и съответно по-различен вкус. Но за сега да го направим с кантал 0,35 върху 2 мм основа, 10 навивки стандартно дават някъде около 1,2, 1,3 ома. Навивам ги съвсем на око. Дали са 9 или 10, няма съществено значение. Ето го микрокойла. Приготвяме се да го поставим. Ще спра за малко. Ето ни отново. Сложили сме вече монтиран микрокойл. Изрязваме остатъците. Ето защо е хубаво да се свари. И така е направено с тази хитра цел да се свари. Ще махна стеничката, за да ви покажа горе-долу как изглежда. Може да го мръднем в някаква посока нагоре-надолу. Съответно, хубаво е да не е много ниско, да е горе-долу на тази височина, за да има възможност за обдухване отдолу през тази тръбичка, която е в комплекта резервна, и същевременно да не е много ниско, защото когато вдигнем стената на изпарителната камера, ето, ако забелязвате, идва на нивото. Значи целта е да бъде намотката по средата на главите на винчета, за да може да ни дойде добре памук. Така, пак го сваряме надолу, подготвяме се с едно парче памук. Разбира се, преди това обгаряне. Чрез притискане и зачервяване последователно трябва да накараме микрокойла да светне абсолютно равномерно и същевременно да се обгори. Ето имаме съпротивление от 1,2 ома вече, значи навивките, предполагам, са били не 10, а 9. Така. Готови сме с обгарянето. Сега идва ред на слагането на памука.
Тук забелязах един край, който малко стърчи. Така. Хващаме парченце памук или вискоза. Правим от него един фитил. Ориентирайте се съответно по диаметъра. Дали да бъде по-дебел или по-тънък. И чрез усукване и завъртане, тук е малко по-дебел фитила. Ето ни с някакъв монтиран фитил. Изрязваме късо краищата, за да може да се събере фитила в и да ни опре в изпарителната камера. След което, ето тук е малко повече памука, след което вкарваме фитила плътно, вдигаме стеничката на изпарителната камера, донаместваме го, така че да няма празни пространства и проверяваме какво ще стане, когато навием капачката на изпарителната камера. При това положение не трябва да има някакъв празен отвор. Ето тук всичкото е натиснато максимално добре и тук също капачката натиска фитила. Ето ни готови. Слагаме външното тяло и имаме Кайфун GT с правилно монтиран памук. Наливаме, разбира се, течност и го ползваме. Преди това обаче трябва да обмокрим и фитила, преди да затворим цялата конфигурация на всяка цена, защото иначе ще се получи изгаряне на памука при неговото първо пускане. Тоест тук вземаме никотинова течност и добре намокриме фитила. Така, това беше варианта с памук. Сега ще видим вариант с силикатни фитили. Готови за направата на нагревател с силикатни фитили. Подготвяме 3 парчета силикатен фитил 2 мм. Поне толкова препоръча производителя. Проводник 0,2, 0,25 нихром и навиваме пет-6 навивки. Така, може и повече навивки, в зависимост от това какво съпротивление искаме. И го поставяме. Ето с наредени силикатни фитили, отрязваме двата края на нихрома, подреждаме, съответно тук идва малко по-настрани, завъртаме и подреждаме съответно фитилите, издърпваме нагоре стената на изпарителната камера, докато стигне до упор. Ето така. След което завиваме капачката. Капачката притиска съответно фитилите и нямаме празно място, през което да протече никотиновата течност директно вътре, само през фитилите. Така, след което внимателно изрязваме на дължина фитилите, трябва да се показват съвсем малко. Ето така. Ето от тази страна. Ето готова конфигурация с даже още малко може да се изреже, защото усещам как опират в стените на външното тяло.
Ето един правилен сетъп. Разбира се, обмокренето отново трябва да го има. Хубаво е, въпреки че фитила е силикатен, няма проблем от прегаряне, но е хубаво да бъде обмокрено, за да нямаме някаква гадна първа дръпка. Така, това е конфигурацията с силикатни фитили и нехромен проводник. Сега ще видим една конфигурация с вата. Така, конфигурация с вата. Вземем ивичка вата, горната капачка и внимателно я навиваме. Ето така, в това положение. След което завиваме капачката. Така че тук долу всичко, ето даже малко още можеше да се сложи, тук има празно място, малко по-дебело трябваше да се нави, малко по-дълго парче. Така, това е пълно с вата и тук освобождаваме леко паровода да може да влезе в капачката на изпарителната камера. Така, след което вземаме, значи производителя препоръчва 3 фитила по 1,5. Аз нямам 1,5 в момента, вземам 2 фитила по 2 мм силикат, след което навивам на тях с 0,2 по средата, с 0,2 на 2, 3, 4, пълно 5 или 6 навивки, колкото искаме. Режем края, наместваме намотката по средата и я монтираме. Така, ето ни с монтирана намотка, нагревател. Изрязваме краищата. И сега интересният момент какъв е? Не слагаме тази капачка. Определяме колко ще са нагоре дълги силикатните фитили. Тук може малко да ги подрежем. Много са дълги. Ето така. След което ги навиваме нагоре и навиваме. Така, това поне показа в сайта си производителя. Без горна капачка. Аз не съм много уверен, че това нещо така ще работи. Има много празно място. Затова е възможно да бъде... Момент. Не бях вдигнал стената на изпарителната камера. Ето, при това положение имаме Кайфун GT с вата в пълнителя. Горе, разбира се, преди да завием капачката, трябваше да напълним и напоим ватата. И по този начин силикатните фитили пренасят напоената във ватата течност към изпарителната камера. Тук обаче е въпроса точно и колко удачно ще стане преминаването на въздуха, тъй като тук нямаме капачка на изпарителната камера. Според мен има някаква грешка и капачката трябва да има. Въпросът е дали фитилите ще могат да преминат така. Монтираме ги. Това е правилното решение. Фитилите преминават, но поради това, че аз използвах 2 мм фитили, а не 1 или 1,5, както препоръчваше. Единица мисля, че беше със сигурност това, което препоръчва производителя, и те бяха на брой 4-5 и те минават от тук и опират в стената на
в ватата. Това според мен е правилното решение, значи 2 мм фитири не могат да се използват, милиметър 5 на брой, които ще минат и ще опрат горе в самата вата, за да поемат от нея силикатна течност. Така, остана ни да видим как стои въпроса с меша. Време е за меш. Вземаме едно парченце меш. Виждаме колко горе-долу ще използваме. Отрязваме го. После ще го коригираме допълнително. Така, сега трябва да го обгорим. Така. Имаме един меш, който вече е обгорен. Така, след което го свиваме внимателно на фитилче. Ето така. Навиваме. След което почваме да разтриваме, за да докараме диаметъра, който ни е необходим. Сега, може да направим предварително една намотка с 0,35 или да намотаем върху този изпарител, върху този меш директно. Сега аз ще предпочитам да направя най-напред намотката отделно, преди това, за да може да обгоря и да сложа вътре меша. Сега, при това положение имайте предвид средното. Значи навиваме върху 2 мм, ще навия върху 2 мм една намотка, за да може после да пъхна вътре меша. Така, какво имам предвид 2 мм? Имам предвид 2 мм, че ако навия намотката върху 3 мм, тя едва ще мине през отворите, които сега ще ги измеря. Отворите са 2,5. Тоест 2,5 максимално меш може да влезе тук. Така, сега ще направя намотката и ще обгоря. Ето ни с готова обгорена намотка. Излезе около 0,9 ома. Има 6 навивки, 0,35. Така, вземаме обгорения меш и внимателно го промушваме. Така, трябва да сме сигурни, че мешът е добре обгорен. Даже ако трябва, тук още веднъж ще го обгорим, защото имаме едно опиране в масата, в корпуса на краищата на меша. Така. Втори път го обгорихме, да направим проба. Съпротивлението малко падна, отиде на 0,8 ома, но имаме вече една конфигурация готова с меш. Сега, какво следва от тук нататък? Вдигаме стената на изпарителната камера и както забелязвате, меша идва точно в отворите. Така, тук обаче се получава един проблем, че тази част отгоре остава празна. Ето, като навием капачето,
Я да видим сега тази конфигурация. 0,9 Ома. 0,9 Ома, ако забелязвате, вътре функционира нагревателя. Значи при това положение тук почти няма, казвам почти, защото отвора отдолу е елипсовиден, а отгоре отвора е прав заради резбата на капачката. Тук отстрани се получават два много малки отвора, през които е възможно да получим някакво протичане. Затова предлагам да използвате едно парче фитил, силикатен, което да сложите отгоре. Притискайки го резбата на капачката, ще направи уплътнение на този процеп. Може да използвате по-тънък фитил, може също да използвате ековълна, която е куха и когато се разпреска, тя ще застане настрани и ще уплътни прекрасно отвора, защото тук виждам, че пасването не е идеално. При това положение режем внимателно краищата. Близко, защото ако преди много 9 Ома продължаваме да имаме, значи сме свършили работа добре, няма къси. Удържете ги късо, защото когато слагаме капачката на изпарителната камера, фитила може да ни направи затварянето трудно, но меша ще отраска плексигласа. Така че трябва да бъдат много късо изрязани. Ето така, за да не получим никакво удиране. Така, това беше и конфигурацията с меш и изпарителя Тайфун. Надявам се клипа да ви е бил полезен, както и употребата на Тайфуна. От Смокинг Маниак, до скоро виждане!